Здравейте! Започва рубрика "Историята в днешно време". Днес смятаме, че сме на челните позиции във всяка една насока, но много неща днес не се подобряват. Образователната система се нуждае от крещящи промени. В часовете темите са много, но времето никога не достига. Как може да променим и отделим нужното от празната информация? И как учениците постигат резултатите, ще разберем днес. До мен е госпожа Антоанета Андреева. Здравейте! Здравей! Госпожа Антоанета Андреева е преподавател по история, философия и председател на общинската структура на синдиката на българският учител в Велико Търново. Нека започнем с един бърз блиц въпрос. Телефонен указател или учебник по история? Да, напоследък действително често пъти учебниците по история са сравнявани с телефонните указатели. Може би от изобилието на информация, на имена, на събития, на години, това дава повод на много хора да сравняват учебника по история. Но все пак това е учебник по история. И това, което можем да научим от един учебник по история, смятам, че е в пъти повече и по-полезно, отколкото от един телефонен указател. Така че за мен е неудачно сравнението на учебника по история, за който и клас да е той, с телефонен указател. А важно ли е да се изучава регионалната история в училище? Да, за мен е изключително важно. Защото в повечето случаи се акцентира на националната история, на международните исторически събития. Но всеки един регион си има своята специфика. Има си дори своите така национални герои, регионални герои и самият ти знаеш, че понякога в часовете по история аз съм ви давала за вкъщи работа, да потърсите информация за някоя историческа личност, която може би не е толкова известна и популярна в национален мащаб, но тя е достатъчно известна и на която ние дължим уважение предвид заслугите, която тя има към нашата национална история. Така че на регионалната история трябва да се отделя повече време, повече внимание, да има предвидени такива часове, за да може днешните ученици, утрешните по-възрастни граждани на съответния регион да знаят най-малкото защо тази или онази улица носи имена на личности, за които те абсолютно нищо не знаят. Какво е вашето мнение за изкуствен интелект и употребата му от съвременните ученици, за да улесняват своята работа, дали с домашни, дали по време на часовете, въпреки наличие за време да се използват мобилни устройства? В крайна сметка ние искаме да разберем учениците, стоящи пред нас на масите, какво знаят, а не изкуствения интелект. Защото е абсолютно безсмислено, ако изкуственият интелект ми напише домашното по математика или по история или по някакъв друг предмет, аз не знам толкова, колкото и след като съм си предала домашното, отново не знам, той ще навлиза. Това също е неизбежно, това също е част от бъдещето, но трябва да бъде използван в разумни граници. Не знам доколко разумни могат да бъдат тези граници. В никакъв случай не бива да се използва, да се допуска, според мен, използването на изкуствен интелект по време на писмени работи, на класна работа, на някакво контролно по време на час, което се прави. Може да се допитвате в къщи, когато така се подготвяте по някакви въпроси, да му задавате някакви въпроси, да улеснявате самоподготовката си. Изключително благодаря за този разговор. Радвам се, че приехте. И аз благодаря. Това видео ви е харесало, ще се радвам да го харесате и да се абонирате за канала. До нови срещи!